Добър ден. Момчета, вие тук ще ли сте? Как да изляза на асфалта? За София. Много лесно. От тук като тръгнеш, чакай горния път. От кой път да тръгна? Ячо! Не разбрах. Ячо! Момчета, откъде да тръгна? Хей, момчета! Сега още веднъж. Ето така. Другарко Донева, има кола за София. Много добре, ще занесе и това. Я дай да видя. Ще вземете ли една другарка за София? За това ли избягахте? Добре. Само, че бързам. И ние бързаме, другари, ма какво да направим? Колата ни се развали, откараха я в МТС. Бояне. Кога ще я върнат, понятие няма. Много ви моля да ни извините. Другарката Донева днес непременно трябва да бъде в София. Какво правиш тук? Аз по работа ми ти. Вие се познавате. Чакай малко. Това е другарката Донева. Ще ви взема, другарко Донева. Само, че трябва малко да почакаш. Ела при нас. Мини от другата страна. Мини оттам по стълбичките, аз ще ви посрещна. Какво е това имане? Тракийско погребение от 4 век преди нашата ера. А това е най-ценното. Кантарус. С името на притежателя. Трябва час по-скоро да го занеса в София. Само да не го дотрошим. Тръгваме ли? Не забравяй, дебел слой пластелин върху надписа. Ела, да не чакаш тук. Там долу разкриваме праисторическо селище. Ето. Можеш да го разгледаш, докато се приготвя. Не си се променил. Защо? Все бързаш. До вечера пътувам. Само 5 минути и съм готова. Ти си се променила. Остаряла? Не. Станала си съвсем... Професия.